Всичко, което съм казала или направила, съжалявам за което съм го направила, защото ви обичам. Аз просто съм напълно наясно, че със твоята портиерска заплата... А, пак моята портиерска заплата! Да, Мишо, няма да говориш за моята заплата! Казах ти, че ми е болна тема! Забранявам изрично! Да, Мишо, но не можехме да го поръчаме! Няма да го поръчваме! Ще говориш с мене! Не всичко пире до малката заплата! Аз мога и без... Да, но Мишо, трябваше да го поръчам! Не стигаха парите, разбираш ли? Трябваше да ходя да заработя некои лев на магистралата! Нямаше как да го поръчам иначе! Щяхме да спестяваме 2-3, 5 години да изтеглим кредит! Да, Мишо, но нямаше да я дадат с този твой трудов договор, нямаше как да стане просто с твоята заплата. Виж, че още сме в панелката от толкова години, а ми обеща, че няма да сме вече в панелката и пак сме в панелката. Каза, че ще си намериш по-добра работа. Ти си виновен за всичко, Мишо. Не дей сега да ме гледаш като припикано мушкато. С дълбоко в себе си знаеш. Казал съм ти да не ми говориш за комплексите ми, жена. Мишо, така е, каквото е такова е. На черното не можеш да кажеш бяло. И какво? Аз съм виновен. Да, Мишо, ти си виновен.